Барети превзеха посолството на Либия в София по искане на новата власт в Триполи. Наш екип засне акцията. Репортаж на Миролюба Бенатова и Добромир Иванов. Властта в посолството на Либия у нас се смени с помощта на МВР. По искане на Външно министерство, баретите влязоха в посолството, за да извадят оттам членове на семействата на либийски дипломати, които от вчера са обявени за персона нон грата у нас. До днес в 15 часа те са отказали да напуснат доброволно. От посолството бяха изведени съпругата и децата на станалия скандално известен вече бивш консул на Джамахирията Ибрахим Ал-Фуейрис. В 7-мо районно, а след това в Бусманци ще бъде отведен и човека свалил портрета на Кадафи. Жена му, която е българка, наблюдаваше събитията от булеварда. Трябва да влезат, така ли? Трябва да ги убият. Какво правите, бе? Те са невинни, бе! Новият посланник на Либия в България вече у нас и чака сградата да бъде освободена. Печата и ключовете ще му предаде посочен от него действащ служител на посолството, който днес не бе отведен. Въпреки че главният секретар на МВР Калин Георгиев дойде лично да проследи операцията, от МВР отказаха официален коментар. Много ви моля. Все пак е важно. Моля ви, не ме преследвайте. Какво наложи влизането на барет? По информация от наши източници, ползването на тежко въоръжените барети се наложило, тъй като по предварителна информация вътре имало оръжие. За BTV новините Миролюба Бенатова.